persona, tícate, tícate al lado. Стой 20 метра ляво, слизаш от дигата. Стой след 100 метра, всъщност вече. Слизаш от дигата. Ляво. Тука, тука, тука. Не, няма следи. Тука! Няма, няма. Тука. Няма дълбока яма след 40 метра. След 50 метра канала, внимавай. От лявата страна ще приемаш канал. Просто трябва да внимаваме с него. След 100 метра дясно преди Дунава. Да не скочим у него. Внимавай канала вляво. Тук някъде дясно, преди Дунава. Стой 20 метра, продължаваш пресечището само направо. Там ще има пълно и сигурно.